а сърцата ни се свило едно тихо и красиво коледно настроение. Коледната традиция – това е традицията на празника, която се предава от поколение на поколение и прави този празник специален за всички нас. Добър вечер, уважаема публика! Добър вечер и на зрителите пред малките екрани! Както знаете, по Коледа стават чудеса, а тази вечер ще имаме удоволствието да се насладим на чудните таланти в нашия конкурс Christmas Idol! Който е спонсориран от гимназия с преподаване на чужди езици Йордан Радичко. Чакай малко. Завърти се 5 градуса наляво. Не е това ляво, мое ляво. Абе, момиче, ти знаеш ли посоките въобще? Уф, продължавай. Победителят го очаква голяма награда. Чек за 50 000 лева. Но кой ще бъде той, решавате само вие, като ще имате възможност да гласувате за вашия фаворит чрез СМС. Не ми харесваш малко клас. Обърни се в профил. Я да видя другия. Не, промени си мнението. Преди беше по-добре. Аз съм Кристина Кръстева и тази вечер ще бъда вашата водеща. А сега имам удоволствието да ви представя прекрасните асистентки на шоуто Габи и Алекс! Нищо не се разбира, момиче. Говори по-ясно. Повтаряй след мен. Асистентки. Асистентки! Не така. Асистентки. Нашите прекрасни асистентки Габи и Алекс! А сега на сцената ще посрещнем и нашия бенд! Тези талантливи младежи са бенда на нашето шоу. Аплодисменти за Christmas Band! Знаеш ли, седя и си мисля, кой въобще да ме е? И аз се виж какво се опряка ти на концерта си или какво? Асистентите ми ще се правят по-добре в тебе. Това не се търпи! Отказвам се! Време беше. Изглежда. Първи на сцената тази вечер ще излязат нашите гост-звезди, които ще ни върват назад във времето към вече леко позабравените български традиции. Шефе, така добре ли? Отлично, отлично. Радвам се. Нека ги аплодираме! Аплодисменти за тях! Dobri gosti Koleda, stani sani нине Господине. Добра вечер, домакине, славите ли млада Бога? Да, Бог добровини гости, славите си млада Бога. Ядайте. Добре дошли. Ой, ви вазе, момци Коледари, колко път пътувахме, църни нощи броехме, па се спряхме в късна дола. В късна дола на средвини театъра и сцената. Два штрокнахме, три швикнахме, та отвориха се тежки порти, да посрещат ни учители прекрасни и ученици опасни, да им попеят, да им е весело, стари песни коледарски, да им успешен труда, да си берат после труда. Мой коледо, родило се Божечедо, колате ладе,
котлето кървавица, при котлето кървавица. Колате, ладе, колате, ладе. Директор си много разсели, да ни даде добра бит кървай. Колко зърнат към него, толкова гара от тази права. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Работата на школото, като часовник да ти така. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Колкото в морето вода, толкова сила в учителска душа. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Колко листа по дървеса, толкова деца във Видинска община. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. И да се роят децата в класовете, да не стигат чиновете. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Да са трудолюбиви, а не мързеливи. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Да уважават учителите си и да почитат родителите си. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. На образованието родно, парламента да погледат благосклонно. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Дай Боже да строим училища богати, като царските палати. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Пътното мъдряво, нека са наясно, с сила, дързост, вяра, мъдрост, да препускат неуморно. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Чрез младежките души, духа на България да се възвеси. Речи, дружина, да бъде. Да бъде. Живо, здраво, до година, до амина. Първата категория от нашето шоу е за групови изпълнения. От нея първите участници, които сега ще послушаме, са Carbohydrates с песента Dear Future Husband. Аплодисменти!
и телевизионка. Ако са ви харесали нашите бъдещи младоженки, можете да гласувате за тях на следните номера. И това са 1-831 и 1-832. Не забравяйте, че именно вие сте тези, от които зависи кой ще стане големият победител. Продължаваме с следващата ни категория, която е за индивидуални изпълнения. Нека сега поканим на сцената първите 5 участници. Това са Калина, Никол, Йоана, Мила и Гергана. Първа на сцената да заповяда Калина. Някакъв проблем ли има? Извинявам се, съжалявам. Къде искате да го пуска? Там. Тук е добре. Здравей, Калина! На колко години си и какво ще изпълниш? За мен. Добре. А сега време е да чуем Никол с изпълнението на песента Thinking Out Loud. Аплодисменти! Не забравяйте да гласувате за вашите фаворити.
открити и знаете, че всеки един глас е важен. Извинете, вие имате ли профили във Фейсбук? Да. Супер, после ще се разберем. To be
Let her go. Нека я аплодираме! Добре, ти си мила си, но как се казваш? Не само се казвам мила, наистина тя мила. Ясно. Ние имаме някакъв различен талант от този да си правим селфита и да ги кажем в Фейсбук. Сега нямаме време за това. Трябва да представим следващата участничка. Това е Гергана с изпълнението на песента Hello. Нека я аплодираме! Ти сигурна ли си, че не си объркала конкурса, защото това не е конкурс за красота? Давай. It's me. I was wondering if I could all these years you left to me to go over everything. They say that time's supposed to heal you, but I'm not much healing. How can you hear me? I'm in California dreaming about when we used to be, when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us.
Номер 1 – Калина. Номер 5 – Никол. Номер 3 – Йоана. Номер 4 – Мила. И номер 5 – Гергана. Сега на сцената ще излезе Ани, която ще ни представи един малко по-различен талант. Тя ще ни покаже как се танцува нещо средно между танго и балет. Звучи доста интересно. Нека видим. Заповядай, Ани. Благодарим на Ани за прекрасното изпълнение. Нека отново аплодираме всички участници. Нашето шоу ще продължи отново след рекламите. Видим омръзнал от реклами. Не стига, че са безмислени, ама се навсякъде. Влизам в магазина – реклами. В колата – реклами. По вестници, по радиото, навсякъде реклами. Изхвърлих си телевизора, но не помага. А дори не мога да спя. Главата ми е като коша. Погледнете надясно, а сега нагоре. Сега надолу, сега погледнете мен. Не ви ли омръзнало да се чудите какво да подарите на вашия съпруг за всяка Коледа, например, поредната вратовръзка, а защо не новия Old Spice? Каква е да не нова роля? Но, не е нова, бранеска. Равната живее. По-дълго с калбон. Оправих лего, измих ти гадже. А
Сега по Коледа навсякъде коледни лампички, гирлянди, елхи, дядо Коледа, не знам си още какво. Хората дори се украсяват от ноември месец. Сериозно? Аз се сетя за коледните песни, толкова са досадни, направо не издържам вече. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! А сега, нека повикаме на сцената нашата втора група с индивидуални изпълнители. Това са Боби! Карина! Кристина! Габриела! И Катя! Първият изпълнител от тях е Боби, който ще изпее песента Руд. Здравейте, аз съм Боби, свиря, пея, малко занимавам с такива неща и да се надявам да ми падне китарата. И така. Не съм те питал. Пей! Saturday morning, jump out of bed, put my best suit, got to my car, drove like a jet, all the way to you. Knocked on your door, high in my head, to ask you a question, because I know you're no fashion man. Can't have a door for the rest of my life. Say yes, 'cause I need to know. Said you never get no blessing till the day I die. But my friend, the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know human too? Why you gotta be so rude? Don't marry her anyway. Marry that girl. Marry her anyway. Marry that girl. No matter what you say, marry that girl. We'll be a family. Why you gotta be so rude? I hate to do this, truly no sure. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Stand at the altar. We will run away to another galaxy. You go. No, she's in love with me. She go anywhere I can. Every door for the rest of my life. Say yes, 'cause I need to know. Said you never get no blessing till the day I die. Tough luck, my friend. The answer's still no. Why you gotta
Не, Габи, това е друга Калина. Оф, винаги не разбираме как ти. Габи? Шефе, извинявам се много, наистина. Да не се повтаря. Добре. Аплодисменти за другата Калина и песента I Can't Feel My Face. Should be that's on me, at least we'll both know. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young, just on the moon. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be in love. I can't feel my face when I'm with you, but I love it. Yes, I love it. I can't feel my face when I'm with you, but I love it. Yes, I love it. You know she'll be dead on me, at least we'll be young. And you always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we loved. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be in love. I can't feel my face when I'm with you, but I love it. Yes, I love it. I can't feel my face when I'm with you, but I love it. Yes, I love it. I can't feel my face when I'm with you, but I love it. Yes, I love it. Yes, I love it. Сега е редно следващия претендент за голямата парична награда. На сцената ще излезе Кристина, която ще изпълни песента Incomplete. Не. Охрана. Няма да изведе Кристина от сцената. Шефе, това не е Кристина, която беше водеща, а това е Христина с Х. И тя също така обича да яде кюфтета и също така спагети, обича черно и котки. Нека я просто я чуем. Empty spaces fill me up with holes, distant pieces with no place left to go. Without you within me, I can't find no rest where I
Аплодисменти за Габриела с песента The House of the Rising Sun! There is a house in New Orleans. They call the rising sun, and it's built on ruin of many a poor boy and God. I know. Толкова много ми се искаше да имам такъв глас. А за съжаление съм просто една асистентка. Обаче, Али, знаеш ли? И без това вече съм на тази сцена. Защо да те не опитам да пея? Питам. Ще ме подкрепите ли? Добре. Кате. Ти ли стига, че взе стипендия за високи постижения, а си дошла да вземеш и тази награда? Това пък къде идва? Следва ли гласа? Добре, но по-късно. Чакай ме.
Талантливите са. Номер 6. Боби. Номер 7. Калина. Номер 8. Кристина. Номер 9. Габриела. Номер 10. Катя. Следващите кандидати за спечелването на наградата са с един малко по-различен талант. Това са Росен, Антони, Габриела и Денислав. Те ще ни представят едно нищо. Сценария тук пише. Да може да ни Тук съм. Бях туалетна. Допускам ли нещо? Не, шефе, всичко окей. Добре. Да. Знаеш ли, Габи, хайде направо да го оставим самия да се представя. Да, най-добре. Мерси. Добър вечер, дами и господа. Тук съм тук пред вас. Принципно казвам се Росен. Обичам шкембе чорба, но за жалост, за моя жалост нямам чорба. И обичам да пиша, да пея, въпреки че не пея добре, и също обичам битбокса. Тази вечер съм тук пред вас, за да се заложа, че няма да ви осъмнявайте всяко животно, което назовам. Мислих си за нещо като куче, или котка. Не ме свиквайте хора, това значи не беше добро. Сега си мисля да направя нещо по-трудно, като кон. Маймуна. Штурец. И за финал славе. Аз между другото имам един много добър приятел. Името му е Антони. Няколко неща за него. Обичам бойните спортове, най-вече бокса и битбокс. Важно е да не ги бъркате. Дай, колега, ти си. И аз така. А сега един проект, който направихме с 6 приятели. Габи, Дени и Антони. Ще представим песента Price Tag на Джеси Джей и Боб.
the trust. It's a fit for us. I'm a decent man, you can put on the price. Don't keep the price down and take the cash back. Just keep the 6 strings and the help stop. Yeah, we live in the cross. It's a fit for us. I'm a decent man, you can put on the price. Каза, че не ми завижда. И да си го почиста с това. Ред е една авторска песен, написана на The Bridge от Мила, Владо и Никол. Нека ги аплодираме.
Смейки, може ли да изслушате резултатите? Имаме добра и лоша новина. Ама се чува с коя започна. С лошата. Добре. Лошата новина е, че поради технически проблем не знаем кой колко гласа е получил. Но добрата новина е, че наградата си остава. Тя ще бъде разделена между всички участници. Честито! Сега давам думата на спонсора на бизнес Idol, господин Георгиев, който ще честити на победители. Аз искам да помоля на сцената да излязат и виновниците за това, освен участниците, ръководителите им. Госпожа Елка Владимирова, госпожа Пана и много труд положиха, за да се случи този концерт. Честито на всички. 50 000 за малко ще си да разпределите по-късно. Ние с удоволствие да ги даваме. Драги родители и гости, бяхте свидетели наистина на нещо изключително. На нещо, което да се чудиш на истински концерт на айдолите ли сте или не сте. Дано някой не е гласувал, като ще иде в американската там с единицата ми. Наистина са прекрасни. Аз лично на някои, даже на всички песни, настръхвах от този неимоверен талант. Просто децата са ви разкошни. Благодаря ви и на вас, родители, благодаря на участниците, разбира се, продължително. Това е втори концерт. Първият концерт от 3 часа мина също блестящо, втория концерт още повече и за това да гитарата случват се такива гапове на живо винаги става. Така че спокойно, няма нищо лошо в това. Ами накрая да си честитим Коледа, весела Коледа на всички, честита Нова година, нека да са светли нашите празници и да е мирна и щастлива, най-вече новата 2016 година. Не бързайте да си тръгвате, защото шоуто ни все още не е приключило. Сега на сцената ще излязат всички участници, за да изпълнят песента We Wish You a Merry Christmas и да ни заредят много коледно и вълшебно настроение. Аплодисменти! училището и училищното настоятелство, разбира се,